Не, ще си. Мишо! Браво! Ти си пет трябва да свирим, добре. Подайте, подайте, подайте! Давай, пак, пак! Вътре по половин един метър, като изпълнявате тъч. Само да не е в движение. Още! Още! Е, браво! Вратаря.
къде там, ела на път. Браво, браво! А така, викай! Гледай го, гледай! Добре, айде! Айде, тъй човека! Питай Мишо. Отварям ли Италиан? Питай Мишо. Спанелка на лопо поред. Италиан си си бе българин? Еми, значи ме разбрах какво искам да кажа. Твой отбор ти върнаха пътя. Раши да кажа. Още повече си от моят отбор. Трима! Ох, има челянско назад, назад! Може тук, на тебе. Имаш хук право, може. Торта. Лене, средата ми, Лене. Давай, няма на кой. Отвори. Ами, Лене, дай пет него сега, дай си него, дай пет него. Папа, бак. Лене, дай, дай още малко. Лего. Остра, остра. Няма да мине там. Никос. Да. Вратар пак. Ето е. Аре, отвори. Банката. Добре, добре. Супер, супер, браво. Супер, хайде, хайде. Малко някой да се завърти. Само по време на игра. От аут няма гол. И сърцек по принцип е, че няма гол. Така ли? Да. Така ли го? Е, ти го каза това нещо на миналата година, не помниш ли? Че няма гол. Да. И от аут, и от по време на игра. Обади ми се от някакъв семинар ти. Да, защото и така. Значи няма гол. Банката на... Махнали сме го стопчета. Съдето и се малко... Еми... Имаш? Спомням си, че пак е така снимах и не се обаздал да ми кажеш. И аз ти казах, че до година няма да го има. Иначе и прочетах, наистина няма в футзала. Дай. Ама в футзала, ама... Дясно бирало. Ими и тука няма, и тука няма. Има разлика. Не, то се взаимства ми. Играеш? Играй! Връщай! Милене! Браво! Тук ли го?
Дай. Тук е дясно! Браво! Давай сам. И на втора, на втора. Браво, завършвай! Пълни. Удар, бе! Айде! Дай удар! Много е баги. Браво! Банка! Койкаш? Застани! Застани! Хайде така застанете! Никос ме гава двамата! Хайде зем той! Никос малко по-назад! Хайде гледай! Хайде аз! Завършвай! Браво! Върни, по-назад! По-назад! А, така! Браво! Супер! Браво! Дали мога да играе? Играе! Не, ми извикай го, няма ли хора? Аз съм играл и съм участвал. Ама той ма питадеш го, да го контеш. Как бе ти като си тук, какъв е проблем? Дой така! Чисто! Лека, играй! Един само го участваш. Не, то настъпа топ, да не се удари. Аз ти казвам, че се удари. Казвам ти, че играча не е паднал. Това ти казвам. Защото настъпа топ, че е паднал, аз не изчискаш фаулът. Оп, зад, Янов! Чакам ти да се видиш. Кой, на кой от двамата? Да!
Но сега ли? А, да спокой си. Знаеш какво спокойно е, брата? Още! Карай так, карай! Можеш извътре. Яво! Той тук е още един. Център, център е. Ама сега нищо не казва, ама къде спомни. А няма какво направи? Не, не гледа. Спомни се сам тъч, върна се и пак се шо. Ама по-добре с външни. Ама сега мълчи. Ти най-ма кефа. Не му разбира. Не, аз се е досъж, бе. Не би. Аз се е досъж, бе. Това да ми дава такова и половина. Може зад. Офисер. Браво, Диани. Браво, браво имаш. Същия. Ой, един да остане! Диме! Аут! Пацан, аз от вас! Отвори, отвори рейза! Сиваш, джамна! Си, едно горе! Тръгвай, тръгвай, браво! О, спода ти, о! Прещна джамна! Надбойно! Браво! Дай, бъде, дай, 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 дай! Дай, бе, много е сам. На център имаш човек вече. Най-отзад, ето ме, още обръщам. Ай, идва! Идва! Да, да, да. Център. Много, стрия се! Пак! Ай, дай, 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 дай! Браво, спираш, спираш! Дама! След 25 кръга ще се появи. Това става да доживея за вас, не знам. Ами така, така решиха да събранят, искат всички да играли с всеки. Добре. Да. Вождовите. А! Всеки не играеш шанса, ще има втори кръг, бе. Пак! Задна града имаш! Ап! Ап! Стой там! Точно там! Е, скочи, бе! Това е и смяна. Браво, Марко! Браво! Да, там тя ма е дошла да пак. На фейк си му кажа по който да ни идва. Е, що ми те тържи? Поч, поч, поч. Сам.
Пакти, пакти! Имаш Диан! Удар, бе! Мелькар, давай ръка ми! Дай ръкавиците да ищи на вратата, като съм могъл. Е, покажи му да кажа часовник. Би трябвало да има 2 минути. Ай, ай, ти трябва смена, спазвам права. Дайте на бел, бъде, ще следва това.
Вадя! Вадя! Лошо, върни! Стой му, стой! Бързай! Чакай, бързай! Чакай! Хай, вкарай, вкарай! Той не може! Спешен! Давай! Арам чета! Прав си! Не е готино! Дайте мачота! Дайте мачота топка, коя? Добре, окей! Давай, давай! Свигна, че Миш сигурно не е пуснал мача. Това си е него. Si, si,
Само има един на камера така. Само има един статус. Двата ни брахиловица, ме. Сега, той разголема вратата. Браво, карваш! Не сериозно? Оп, оп, назад един, назад! Дясно отзад. Дямо. О, о, влиза! Мама, мама, мама!
Значи отходиш е, бе. Не го виж го къде. Кой го видя миналия път дойде на матча с... Дойде с гащи на локо, с тенска на перо и с гите на боте първо. Откъде го знам на кой? Откъде го знам на кой? Паре, паре, паре. Тук, вдя се държа. На две и сте готови. Това беше и такова, това беше нещо не свана. Що така, трима, четирима отзад. Влизай, влизай, влизай. Без някой при врата. Отзад някой не, отзад още може. Виж го тук навязва. Дай на вратар и да вкара един гол. Назад, вратар! Как е изпусната? Завършвай, завършвай! По-хубаво! Мача е 50 минути. Охо, гад! Не, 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 брат, сме в учество. Да спа! Бутай, бутай. Бутни мое място. Браво, ай. Стой така, Ванка, съберете в средата. Задна! Зад! Само аз, моята, то ли върви, чуй? Добре. Трябва да има
Това китка човек. На гитка. Бомбони и мажоретки ли стават? Оле, нека падаме, ще падаме зимите. После лягаме тук. Подай сега и ти топ. Завършвай. Някой скана? Не, от нас ти някой скана. Сандета е за скана. Само ти, никой не е. Всички излезнаха. Играеш ли ми, кара? Давай, той има супер малко време. Кой късал не си към с Омар Чанмар? Спри така, спри така, спри! Че спера в пата! Спри е обратно, бе! Не е финал, да? Може така! Някой трябва да излезе. Някой трябва да излезе. Някой трябва да излезе. Ей, сега ще направя скана. Дай, си играем 7 минути има! Играем, обръщай се, вратаря! Ей, друг си трансфер в Италия. Сама продължи. Лепка! Браво, Винченко! Аз съм браво. Боле, ме засърми се съдни. Тихо, тихо. Искам само да ти кажа, че абсолютно всеки... Ей, ай, някой да смири да пищам, бе! Аха, някой ще да са много къде са нещо. А иначе, нямате въздуха! Как си става, ама ние като светло на този терен е... Това си плаче на смяна! Много е, ние даже, ако искаш да им изкочиш от гърба, те ще видят, ама ще ги заслепиш такъв. Сме ли някой от белите, вижте са по-съгласни за смяна? Ей, ще мина от другия двор, не искам нашите. Да, и според мен ми мислиш. Пълният е така. Давай. Пърля я! Там си! Някой смяна! Окей, мъд със зелено ти е. Ей, ба, как се случва? Окей, докера и 10 години, нещо да кажа. Това ще изпълнява. Център. Айде. Играем. Его е. Его Джан Марк. Его там. Играй! Често с футбол на топ. Сега ще ви И между другото разтягате никакво правенка. Аз се разтегнах, аз съм играл матч, така ли ще реши? Това е само трябва на футбол. Ама ома го няма. Ти го правиш тук, Това е За малко! Злобен в играта! Това означава, че го срещи. Това е шести! Така ли си това да го трябва Нали знаеш, че се срещи някъде? Да. Ей, това му че е тук от голата глава и ме... нещо като замислихме какво. Да, той...
Тихо да не те чуй, че Шушто остава без работа. Тя ще трябва да им пустим, пичка. Това е